Добре, нека отворим Евреи 5.11. Евреи 5.11. Върху това имаме, да кажем, много неща и трудни за поясняване, защото сте станали лениви в слушане. Понеже макар според изтеклото време, вие до сега трябваше да бъдете учители, да станете, и пак има нужда да ви учи някой, кои са първите начала на Божите слова, и стигнахте до там, че се нуждаете от мляко, а не от твърда храна. Чуйте 13 стих. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен. Кажи неопитен. Много пъти някой говори по-дълбоко слово, твърдо слово, не може да слушаш, излизаш, защото някой те е засегнал. Много вярвам, че духовният растеж не е само свързан да растеш, но и с зрялост. Кажи зрялост. Зрялостта е свързана с растежа, но ако ти не си отговорен и ако ти нямаш духовна зрялост, ти може да пораснеш, извинявайте, духовно, без да бъдеш зрял. Тоест, може да правиш семинари, но да нямаш зрялост в това, да не бъдеш отговорен. Духовният растеж не се състои просто да проповядваме, да растем по-дълбоко. Да, и това е. Но и духовна зрялост. Кажи духовна зрялост. Виж какво казва. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението за правдата, понеже е невръстен, малък. А твърдата храна е за пълнолетните, които чрез упражнение са обучили чувствата си, за да разпознават доброто и злото. Кажи и злото. Тоест, когато някой говори слово, което те засяга, а ти не си достигнал до това познание, не си пораснал толкова, не си достигнал до тая зрялост, повярвай ми, ще го вземеш за себе си. Ще те заболи и ще има да сменяш църкви, да чуеш само за любовта и за добрите пророчества. Но никога и това, което Бог казва в лицето на служителя. Прощавай, не мога. Обичай, не мога. Затова много вярвам тая сутрин, че когато ние искаме да пораснем в духа, първо трябва да бъдем зрели. Зрелостта е свързана с Святия Дух. И ако ние днес не поставяме тая зрелост в живота ни, повярвайте ми, ако правим мащабни конференции, семинари, без да имаме зрялост, без да бъдем организирани, спукана ни е работата. Това не ми е в посланието, просто ви подготвям от това. За мен, може да си запишете, за мен духовен растеж е когато винаги си готов да приемаш наставление и да растеш. Вие знаете, пастор Александър каза, онези, които знаят, аз знам, нищо не знаеш. Защото докато сме живи, ние трябва да се учим. Зрелостта е когато винаги си готов да приемаш наставления и да растеш. Няма лошо да питаш. Дори да знаеш тази история, няма лошо да я чуеш по нов начин. Защо може да научиш нещо ново? Исаия 43:19 казва, ето аз правя нещо ново, няма ли да видите, няма ли да внимавате? Бог прави нови неща. Също може да си запишете, че зрелостта и духовния растеж включва постоянство, усилие, молитва, четене. Няма как да пораснем духовно, ако ние не постоянстваме. И знаете ли какво прави сега религията? Стига толкова. Днес си чел 1 час, стига толкова. Ограничавате религията, ще ограничи Святия Дух в живота ти. И това днес прави религията. Тя гони Святия Дух, тя мрази Святия Дух. Духът не е завел, не случайно е завел бил толкова много пророци, защото мрази пророческо служение. И затова Святия Дух е мразим в църквите. Много хора не обичат да се молят дълго. Айде бе, пей там 2-3 песни, моли си да започваме. Зрелостта и духовния растеж включва постоянство. Кажи постоянство. Постоянството не е само днес да четеш, всеки ден да плащаш цена. Много от някои от нас, когато виждаме някой помазан служител да излезне тук и просто хора да се изстреляват, служения да се оформят, да се разширяват. И може би си казваш, и аз искам така. Да, но когато ти си ходил по моловете и по дискотеките, той човек е плащал цена в стаята си и се молил. А ти чакаш просто с
молитва от 5 минути и да стане нещо. Не, че не може. Бог може да го направи. Но си иска цена, да плащаш цена. Много е лесно постоянно да ходиш да слушаш църква, да посещаваш, да слушаш слова. Ние го правим, вие го виждате всеки ден. Но много е важно да плащаш цена, да имаш време, взаимоотношения с Господа в стаята ти. Защото може да бъде отчетно, може да бъде религиозно. Отчет днес се молих, отчет днес четох, отчет днес съм на църква. Ако не го правиш от сърце, повярвай ми, напразно е. Защото аз съм го казал много пъти в съединение, не ти трябва време да се молиш, трябва ти сърце. Трябва ти сърце. Затова духовният растеж включва постоянство. Ние днес ромите сме много тънкобидни, много чувствително. Някой да ти каже, премести се, край повече няма да стъпиш в църквата. Ако някой ти каже, премести се, ти му казваш, премести се. Тогава разбираш състоянието му какво е. Ако ти не можеш да претърпиш една корекция, претърпи се. Ако не знам какво слово трябва да ти говоря. Запиши си. Зрелостта идва, когато спираш да бъдеш угоден за себе си, за света и започваш да бъдеш угоден на Бога. Спирам да живея за моите светски, за моите будски намерения и започвам да живея угодно според това, което Бог е вложил в сърцето ми. Не случайно, кой беше този човек, който живя толкова години, беше преселен без да види смърт, освен Енох, точно така. Беше угоден, Библията казва, че той беше угоден. Угоден означава да не се съобразяваш с твоите чувства, да не се съобразяваш човека дали те харесва или не, просто го обичай. Кажи, време да умрем за себе си. Духовният растеж включва преминаване от мляко към по-твърда храна, към по-твърдо слово, от едно ниво на следващото ниво. Време е малко да пораснеш, стига стой там. Време е малко да си мръднеш пръста. Време е да увеличиш капацитетът си на молитва. Време е да увеличиш капацитетът на четене, да изучаваш, да получаваш това слово. Да, няма лошо, ние идваме, ние слушаме Словото на Бога, но трябва да плащаме цена. Трябва да плащаме цена. Запиши си. Зрелостта идва с времето, през което си учил и продължава да става. Зрелостта идва, когато продължаваш да се учиш. Продължавам да приемам корекции, продължавам да раста. Знаете ли, някои казват, тази история я знам, не е нужно да ми казваш. Не, нищо не знаеш. Винаги може да научиш нещо ново. Смирение просто слуша. Вие знаете, Илия каза много правилно, аз. Библията казва, внимавай ти, който стоиш, да не паднеш. Внимавай, кажи на човека, внимавай. Нека кажа малко за религията, не завело. Религия обича старото. Обича старата песен. Ние пеем стари песни, но обича старото слово, старото пророчество, старите неща. Религията иска да те задоволи с нещата, които имаш. Тя не иска да растеш. Тя не иска да растеш. Трето, религията няма видение. Днес много църкви са изгубили видението. Чуйте, ако в една църква няма видение, откровение, пророчества, не че е лошо, но трябва да ги има. Видение, кажи видение. Един зрял християнин, един пораснал в духа, винаги трябва да има видение. Всяка църква има видение, нали така? Тая църква, примерно, в Велинград има видението да се разширява. Църквата в Филипяни има видението да пророкуват. Хора идват, изговарят, полагат ръце. Отворете в 1 Коринтияни 3:1. Разбирате ли това, което говоря? Айде, говорете ми, може ли? 1 Коринтияни 3:1. Аз малко по-трудно ги намирам в Библията. И аз, братя, не можех да говоря на вас като на духовни, а като на плътски, като невръстни в Христос. С мляко ви храних, не с твърда храна, защото още не можете да я приемете, а и сега още не можете. Понеже и до сега сте плътски, чуйте, защото докато има между вас завист,
до сега сте плътски. Ако има завист, значи не сме още пораснали. Разпри, не сте достигнали. Не сте ли плътски и не постъпвате ли по-човешки? Значи, искаме да живеем в духовен растеж, да бъдем зрели, обаче не искаме да приемем корекции. Не искаме да растем. Не искаме да приемем корекцията, която отсреща човек иска да ни помогне. Ти си мислиш, че в твоите очи и в твоите мисли твоето добро е по-добро от другото. Но понякога Бог ще използва човек, дори когато си презирал, за да ти потвърди, че това, което ти мислиш, не е достатъчно. Чуйте, никога не е достатъчно да бъде достатъчно. Винаги Бог ще употреби някой, който знае повече от тебе. Затова аз много обичам да казвам тая дума. Време е да се събираме с хора, които знаят повече от нас, които могат повече от нас, които са по-опитни от нас. Защо? За да се съгражда Христовото тяло. За да можем да растем. Кажи ми, човека, време е да растем. Понеже и до сега сте плътски, казва, защото докато има между вас завист и разпри, не сте ли плътски? Ей, време е да промениш мисленето си, да излезнеш от квартала, да спреш да се съобразяваш с комишета. Ама сега ще ме види, че издигам ръцете си. Ами издигни ги. Той как издига, когато играе навън на сватбата? Издигни ги, бе, радвай се. Библията казва, радостта ни в Господа е нашата сила. Значи може да изграеш вън, на църквата не може да ръкопляскаш. Време е да спреш да се съобразяваш с хората, това, което мислят за тебе. Чуй, винаги ще има човек, който няма да те харесва. Това не е от значение. Просто трябва да продължаваш да служиш и да следваш видението, което Бог е положил в сърцето ти. Трябва да продължаваш да растеш. Трябва да продължаваш да се учиш. Чуйте ме. На 25 години съм, казвам го смирено, съпругата ми го знае. Умрех за този свят. За 4 години изпитах толкова много неща. Аз трябваше да умра, не трябваше да бъда тук между вас. Повечето, може би някои от вас знаете, аз съм се занимавал с наркотици. Взимал съм амфетамини, марихуана, спал съм на улицата, нямал съм какво да ям. Посягал съм върху баща ми, той е пастор и проповяда на 100 човека. И аз съм посягал върху него. Крал съм пари. Бил съм се с хора. Лъжех хората. Припадал съм на улиците. И много пъти врага ми е говорил, вика, ти ще умреш, докато слушаш, ти ще умреш. И аз съм чувал този глас. Един път отиваме да вземем нашите родини от София, катастрофираме. Врагът ни искал да вземе живота ни и на мен, и на баща ми, и на брат ми. Викам, щом съм жив, викам, спука на тия работата. Няма да успееш. Няма да успееш. Затова много вярвам аз, че е време да преминем от едно ниво към следващото. Ей, чуйте ме, мнозина от вас сте преминали през смъртта, но тук сте поради Неговата благодат. Тук сте поради Неговата благодат. Затова вярвам тази сутрин, че е време да излезнем от квартала. Бе, спри да се съобразяваш, бе. Ама не ме харесва, ама този ме вижда. Започни да бъдеш зрял в духа, започни да бъдеш организиран, подреди си живота, като станеш сутринта, запиши си къде трябва да ида, с кого трябва да бъда. Изпитвай удоволствие от живота си, бе. Изпитвай наслада от децата си, от времето, от финансите си, от всичко това, което Бог ти е дал да се наслаждаваш на тази земя. Бог каза на Авраам, на Адам, извинявайте, в Битие, обработвай земята, грижи се. Тоест, днес Бог ти дава неща не само да се грижиш с тях, но да се наслаждаваш. Затова е време да растем. Кажи, време е да порасна. Време е да порасна. Крал съм много пари. Когато трябваше да ида на училище, викам, трябва да си взема наркотика. Влизам се в час другиране. И тъщата ми не ме искаше. Викам на съпругата ми, вика, какво бъдеще ще имаш с този човек? Викам, махай го. Тя не ме искаше. Отивах там и стоях пред портата им. Викам, няма да се разделим. Викам, обичам те. И тя ми вика, не, вика, давам ти последен шанс. Всеки път ми даваше последен шанс и до днес аз съм с нея. Тя е причината. Първо Господ и след това тя, аз да бъда тук. Защото ако не беше тя, аз нямаше да бъда тук. Виждаме как се други вира, вика, писна, вика, ако не спреш, вика, зарязвам те. Повярвайте ми, обичаме да проповядваме, но, чуйте, дръжте на семейството. Обичайте семейството, дръжте семейството. Това е най-ценното нещо, което може да имаш на тази земя. Семейството. Здравото семейство.
Повярвайте ми, на 25 години съм, за 4 години съм видял какви ли неща. Изпитал съм всичко в този свят за 4 години. Пренаситил съм се. Влизам в стаята да се моля, викам на жена, викам, без да лягаш без мен. Влизам да се моля с часове, пускам инструмента, повярвайте ми, не гледам час нищо. Наслаждавам се. Сега разбирате ли защо е време да пораснем? Време е да спрем да бъдем тънкообитни, бе, хора. Спри да се сърдиш. Спри да смениш толкова църкви. Стой на едно място. Обичай лидера си, прощавай. Няма перфектни. Само един е. Няма перфектни. Но това не означава, че не трябва да раздаваме прошка, не трябва да обичаме. Искам да кажа много важни неща, които съм си записал. Много важни неща. Чуйте. Много хора избягват отговорността не само от страх или от липса на зрялост, но и защото не искат да се раздават. Такова криене често е егоизъм, замаскиран като предпазливост, безразличие или хитрост. Представете ли си? Всеки един служител на това място е платил цена. Организация, да има вода, да има сутрешна молитва, да има храна, да има места и всички. Говорете ми, това не е ли организация? Това е растеж, повярвайте ми, защото растеж е свързан с зрялост, организация. Трябва да бъдем организирани. И знаете ли, докато се молих, чух го това за тебе, тая сутрин. Следващите 5 години бъди готов. Бог ще те изпрати на глобално ниво, ще те свърза с хора извън България. Хора, които никой не си ги очаквал. И знаеш ли, това са те първа семинарите, които ще започвате да правите. И знаеш ли защо сега Бог го прави? Поради твоята отговорност. Не, че другите не са. Поради отговорността ти и поради смирението ти. Продължавай да стоиш в това смирение и ще видиш славата на Бога. Повярвай, след 5 години ще видиш мащабни конференции, които ще направиш. Мащабни конференции, повярвай ми го. Издигнете ръце. Затвори очи, кажи, аз и моя дом. Кажи, няма да останем сами. Кажи, няма да се разделим. Кажи, в името на Исус ще успеем. Ще се раздаваме. Кажи, ще растем духовно. Кажи, в името на Исус. Аз и моя дом. Призовани сме. В името на Исус. Много хора избягват отговорността. Те предпочитат да останат в зоната си на комфорт. Сега виждате ли? Много хора чакат, пастора ще го направи. Ами ти какво ще направиш? Давай, пастора ще се моли. Ами ти какво ще правиш? Нали за това сме тук, за да се помагаме? Всеки един от нас има вода, благодарение на тяхната организация. Има час за всичко, преди това, че всичко е организирано. Казвам, няма перфектни неща, но се постараха всичко да бъде добре. Ние трябва да оценим това, което те правят. Ние трябва да бъдем организирани. Не чуйте, докато стоим в зоната си на комфорт, не чакайте да бъдем духовно зрели и да пораснем. Напротив, ще виждаш как Бог използва Давид и Саул ще стои отстрани. Така ще бъдем ние. Така че не трябва да стоиш само отстрани и да гледаш. Помагай, бе, раздавай се. Аз съм казал и моята църква. Абе, не мога. Как да ръкопляскам? Изпотик се, мириш. Абе, радвай се, бе, за Господа, бе. Радвай се, бе. Задушно, незадушно. Вие апостолите са нямали такива модерни неща. Сега ние имаме климатични условия и недоволстваме. Там са стояли кой от прозореца, кой от третия етаж и слушаха слово. Падаха и възкресяваха. Чуйте. Криейки се зад оправдания, за да не се налага да жертват време, усилия, финанси за другите. Ако в едно лидерство няма организация и няма подреден живот, повярвайте ми, ще има зрялост, но няма да има организация. Няма да има зрялост. Много е важно зрелостта в един духовен растеж. Много е важно да растем от едно ниво на следващо. Да растем в слово, да растем в прошка, да растем във всяка една сфера в живота ни. Защо ви го казвам това? Защото ние, ромите, сме много чувствителни. Нещо да ти каже край, подминаваш го. Пастора ме подмини. Не ме поздрави. Ние днес трябва да разберем,
че трябва да положим усилия. Сега виждате ли, че всеки един от вас е посял финанси, за да бъде тук? Изисква се финанси, организация. Говорете ми, това не е ли духовна зрялост, отговорност? Всеки поема отговорност. Дали ще бъде за храна, дали за стая, дали за час. В 9:30 трябва да бъдеш тук. Това е организация. И аз съм тук да говоря тая сутрин за твоя растеж, за моя растеж. Не знам през какво преминаваш и къде си слаб, но е времето днес да разбереш, че твоята слабост може да се изпълни с силата на Бога, с Неговата святост. И аз съм си записал, че ако искаме да бъдем лидери и сме безотговорни, ние там работа нямаме. Безотговорността няма шанс да бъде лидер. Представяте ли си, аз съм пастор, да не давам с някой друг да се обиди. Има църква, проповядвам си тръгвам. След това не звъня на хората, не ги търся. Има Господ на вечеря, давам си я, служението върви, финансите вървят, на заплата съм, не ме интересува. Ти си безотговорен и не се загрижен за другия. Лидерството не е просто да водиш и това е, но да бъдеш загрижен за човека до теб. Не може само да проповядваш. Знаете ли какво съм научен? Че един лидер звъни не само когато има проблем, но звъни просто да те чуе. Един лидер търси своите овце не просто когато имат нужда от пари, но и когато просто нямат. Просто отиваш, пригръщаш ги, Казваш ги, че ги почиташ, обичаш, отиваш да се молиш за тях, без да имат нужда. За мен лидерството е да бъда гръб и да бъда мост в живота на хората. Да бъдеш мост, върху който те ще ходят. Затова днес е важно зрелостта, растежа в живота ни. Да преминем към следващото ниво. Да пораснем. Ама не мога да се моля. А знаеш да си цял ден във Фейсбук. Не мога да чета. А знаеш цял ден да си в квартала да обикаляш. За всичко имаш време. В началото ви казах, не ти трябва даже време, трябва ти сърце, защото мога да го направиш и в колата ти. Мога да се молиш и в колата. Мога да се молиш навсякъде, трябва ти сърце. За да пораснем духовно, ни трябва постоянство. Не само от днес за утре. Всеки ден плащаш цена. Повярвайте ми, аз съм млад и на мен ми се излиза. Но знаете ли, когато другите излизат, не го казвам за да се хваля, казвам го смирено. Затварям се в стаята. И започвам да чета и да се моля. Ще ни донеси една книга при мен. Започвам да чета и да се моля. Викам, Господи, благодаря ти за откровенията. Благодаря ти за това, че мога да те опитам отново. Просто изпитвам наслада, разбирате ли? И след това виждам и някой друг качва се, викам, мале, е толкова много помазан човек. И аз искам така. Докато някой младеж празнува, аз съм в стаята и започвам да се моля, защото знам, че трябва да послужа на някой. И знаете ли какво става? Влизам в стаята, съпругата ми искаше да го каже от много време. Обаче не ми го е казал, защото знаеше, че аз няма да приема. Отивам в едно служение, едно момче идва при мен, ми вика, започни да пишеш книга. Аз не знам как, нищо не знам. Взех телефона, защото по-бързо там пише, защото много грозно пиша. И взех телефона и започнах да пиша. Повярвайте ми, не знам как да пиша книга до ден днешен. И кръстих това заглавие силата на свидетелството. Тук в тази книга е и моята история. През това, което съм преминал, през това, което съм претърпял, също има и много други свидетелства, които наистина ще ви благословят, повярвайте ми. Тази книга струва 10 евро. Ако нямаш, с радост ще ти подаря. Всички тези финанси, които ще ги съберем, отиват за новият молитвен дом. Нито една стотинка не отива в моя джоб. Защо ви го казвам това? Защото за да пораснеш, трябва да плащаш цена. И аз, знаете ли, започнах да пиша. Сутринта трябва да ставам на работа в 6, аз пиша до 2:30-3, започвам да се моля, викам, Господи, благодаря ти за откровенията. Искам да лягам, разбирате ли, спи ми се. Тръгвам, само си слагам главата на възглавницата, Бог започва да ми говори и ставам, не лягам. И отново започвам да пиша. Защото искам да порасна, искам да се уча. Повярвайте ми, Еклесиаст казва, многото писане на книги е труд. Много. Но знаете ли, струва си. Някой ще бъде спасен.
някой ще бъде спасен. Аз не го написах просто за да имам, за да се кефя. Ще продължаваме да правим. Но много е важно мотивът и целта какъв е. Затова много вярвам и обичам. В момента аз работя много с младежите. Повече съм с тях. И знаете ли защо те са тук? Те са отзад. Половината са в момента в квартала, не можаха да дойдат, но другите са тук. Видяха нещо различно от това, което Бог направи в живота ми, без да проповядвам. Те дойдоха, без да проповядвам. Защото проповедта не е само там вън, тя е отвън, на улицата. И те като видят живота ти, не е нужно да проповядаш вече там. Защото като имаш възможност да откраднеш на полето домати, аспа домати. Не го правиш. Имаш възможност да излушиш, не го правиш. Имаш възможност. Как беше онази дума в Англия? Универсален кредит. Да направиш, да вземеш пари. Не го правиш. Хората виждат живота ти. И без ти да проповядваш, те идват. Затова много вярвам, че е време да пораснем. Кажи, време да порасна. Време да порасна. Запомнете с това. Духовният растеж е свързан с постоянство, с усилия, с сеене, с финанси, с труд и чакане. Понякога няма да дойде веднага, но повярвай ми, струва си, чакай го. Библията казва, уния, които чакат Господа, ще подновяват силите си. Може би чакаш за нещо къща, чакаш за дете, чакаш за добри изследвания. Повярвай ми, струва си. Струва си. Защото Бог ще те научи как да държиш, когато всичките настъпват. Затова е важно днес да преминем от едно ниво на следващо ниво. Спри да си сърдиш, спри да пувкаш, спри този е виновен. Просто, ако си пораснал, забрави и загърби. Павел казва, оставям миналото и се стреме към предното, към бъдещето. Затова забрави твоето минало. Кажи, аз нямам минало. Нека си изправим за малко.